И на пето място във времето класиране срещу Вето. Сега Ники Сурдов ще ни даде и актуалните. Започвам с Вето уреди за вграждане. На вратата с номер 1 Борис Гяренски, полеви играчи 7 Найденов, 3 Калоян Танев, 6 Емил Велев, 10 Викторио Николаев, 21 Борис Цачков, 8 Александър Драганов, 55 Митко Илиев и номер 4 Рости Горанов, 9 на Рости Горанов. Тежкият теран. Сега очакваме и TNT. Така, които предполагам се усещате вече тези, които са следили нашите преки предания в ефира на B1B, че името е взаимствено от австралийските рок-динозавари. Двата отбора вече излизат на терена. И разбира се, поздрав. Така, очаквах да мина да се поздравят, но явно мерките за сигурност си казват думата тук и така ще се поздравят, може би, след края на двобоя. Кои започват за Вето? На вратата Геренски с номер 6 Емил Велев, 9 Рости Горанов, 21 Борис Цачков, който определено е така сериозна заплаха, и с номер 8 Александър Драганов. Ето го и първият сирийски сигнал на третия двобой. Вето в бели екипи, бели фанелки по-точно, срещу TNT. Третия срещу петия в временното класиране на втора лига. Сега ще ви кажа и състава на TNT. На вратата е, може би, най-опитният вратар в Българска асоциация мини футбол, Веселин Русев, който е така много опитен. Да им уточняваме възраст. Познават се много добре двата отбора. Така виждаме и повече млади момчета. Единствено в TNT има двама по-опитни. Вече чухте вратаря Русев. И играч с номер 4. Ако не се лъжи, това е Танас Алексиев. Точно така. Именно Алексиев сега оправи първия сериозен удар. Внимаваше Геренски. Успя да изчисти топката. Така, доколкото виждам, двама бели екипи на резервната скамейка имат възможности за лека вариативност отбора на Вето. Млад тим, който се пребори за така призовата трета позиция. Сега много малък ъгъл. Удар с глава. Рикошет. С 34 точки отбора на Вето. TNT е с 28. При съдален успех днес ще се бере 31. Така че и последния кръг ще има. Ако Вето загуби тази среща, лека интрига за третото място. Сега корекция. Да, наистина вратаря на Вето трябва да сложи потник, за да се отличава, тъй като екипа му е много сходен с този на съперника от TNT. Голяма битка води Геренски с потника, но може би ще го облече най-после. Да, успя да се справи. Ето и подновяване на играта. Нарушение точно пред главния съдия Илиян Илиев. Веднага бе изпълнено. Така през човек стреля, внимаваше вратаря на TNT. Рискована игра тук. Бе принуден да изчисти сега. Емил Велев. Така, ето и официалния състав на TNT. На вратата, както казахме, с номер 1, 21 Веселин Русев, много опитен. Другия опитен играч и капитанът има Танас Алексиев. С 13 Никола Иванов, 9 Кирил Кирилов, 5 Йордан Николов, 17 Дани Димов,
14 Радослав Йорданов, 9 Петър Добрев и Билюр Мустафов, който е 14 номер. Да, ще видим, ще уточним след това. Така е, има дублаж с номер 14. Явно много футболисти иска да играе с този номер. Любимия на Йохан Кройф. И не само на него. Да видим сега хубава контра от страна на Вето и добра намеса на опитния страж Русев. Ударът бе на Драганов. На пръв поглед изгледа, че темпото не е от най-високите. Сега грешка отново при изнасянето на TNT. Ето, мусна забележка от страна Илиян Илиев към номер 9 в състава на Вето. Рости Горанов. Последно предупреждение за правилно изпълнение на страничното изпълнение. Много хитро сега се измъкна. Много силен удар, обаче в последния момент Велев протегна крак и умекоти силата на удара и това помогна на Геренски да спаси. Имаше отлична възможност ТНТ да открие резултата. Отново Алексиев, пореден корнер за черните. Хубаво като замисъл. Никола Иванов стреля много-много високо над вратата. Сега без проблем за опитния страж на TNT. Отново Алексиев, технично с глава към Иванов. Авантаж тук на прецени Илиян Илиев. Доста непреизвикани грешки. Добро завъртане тук и шут на номер 21, Борис Сачков. Добра игра с тяло. Да, виждам, че Тони Пенчев вече е на ръба на силите си. Много организационно, кошмарно. Неделя жега, но успява да се справи. Русев. Стараят се с по едно докосване, но не винаги им се получава на двата отбора, но имат желание. Много добра игра с тяло на нисичкия Ник Иванов. Сега възможно за Велев да стреля. Технично изпълнение и пред човек нямаше добра видимост вратаря Русев. Много близко до целта бе ударът на малкия кокъл, както го наричаме именно Велев. Твърдо влизане тук на Алексиев. Прекалено задържа топката Иванов. Може и така се не е идея по-рано да намира свой съотборник. Бива блокиран. Отлично силно докосване и отново Цачков бе този, който на завършваща позиция, но определено повече положение пред вратата на TNT. Шанс за състава на Вето. Смяна в състава на TNT. В игра с номер 6
нямам поне такъв стартовия списък, но напуска и Йордан Николов. Шести, явно, може би се смяна. Стефан Бончев е това. Няма допълнително към стартовия лист. Сега много силна топка и буквално нокаутира играч на TNT в трупа. Трябва да диша. Точно така, стъпване на петите също помага в такива ситуации. Добра игра тук на Ники Иванов, буквално от волето на Цачков успя да изчисти топката. Дани Димов бе този, който понесе тежкия удар, но успя да се справи. Отново Димов към Дончев. И ето го и първото попадение за TNT. Много хубава комбинация. Именно Стефан Бончев бележи първия гол в този двобой и открива резултата в полза на TNT. Виждаме още една смяна с номер 14. Белюр Мустафов на мястото на Никола Иванов, който хвърли много сили през тези първи 10 минути в двобоя. Така, ето вижда, че с оглед на това, че Вето имаха повече положение, повече владееха топката, но TNT първи стигна до гол. Здрава битка там по левия фланг. Кирилов. Отново сирийски сигнал. Така, доста, да, преди да има отсъждане, съдята бе изпълнено това положение. Именно за това се наложи да бъде спряна играта. Мустафов към Алексиев. Блюр Мустафов, още един, така би казал, опитен играч. Така че по-зрелият им е този на TNT. Именно това, като чули, до момента му помага поне да води с минималното 1-0. Със сигурност при успех на TNT ще завържи битката за третата позиция, която до момента се смяташе така за окупирана от състава на Вето. Димов имаше здраво един оборство там. В крайна сметка няма сигнал. Но Велев. Има достатъчно време и пред двата отбора TNT да увеличи предината си, а Вето се върне в мача. Мустафов сега ще изпълни към Алексиев. Опит за двойно подаване не се получи. Технично отиграване от страна на Веско Русев. Така, опитват се да успокоят темпото играчите в черни екипи. В момента им се отдава. Ще вече около 10-на точни подаване и тук Мустафов сбърка за малко фатално. Топката ще бъде вкарана в страни от близко до аут линията. Възможно сега за Алексиев. И тук бе избутан от Цачков или не. Не, това е точно така. Емил Велев. И жълт картон. Соломоновско решение на Илян Илиев. Емил Велев, както помним, мисли, така големия кокъл с твърдите и безкомпромисни изяви. Явно съименника му също продължава по същия начин. Би трябвало да прекрати словесната престрелка с Алексиев, който също бе отцветен в жълто. Реагира малко по-бурно. Страсти тук в Тринити парк. Много бързо успокоение от главния сега. Да видим сега това статично положение, как ще го
използват TNT. Опит за директно обстрелване на вратата от страна на Димов. Не се получи. Мустафов сега. Мълчев, не точно изпълнение тук. Там опасно задържа Алексиев. Метка решиха да изчистят. Танев. Опасно топката. Може би искаш да центрира или да подава, но се получи доста опасен удар. Близо до сглобката на вратата на TNT. По-високи. Така е една идея са играчите в бели екипи. Имат ръстово превъзходство в състава на Вето. В момента това не им носи кой знае какъв успех. Опит за отиграване, само докосване остана на Димов. Макар и много крехка е предината, все пак TNT. Но са доволни, че водят в резултата и не бързат. Русев сега имаше съмнение за игра с ръка и тук отново играч в черно, макар и неволно, си послужи. Не последва се един сигнал и в двата случая. Танев към Цачков. Възможно сега и прекрасна намеса на Веселин Русев. Великолепен шанс за Горанов с номер 9, но не успя да го отиграе по най-добрия начин. Нарушение, въпреки бурната реакция тук на Димов. Имаше фаул срещу играча в бял спортен екип. Цачков. Много силен шут в тялото на Кирилов. За втори път играч в черен екип е нокаутиран с удар. Стопката, разбира се. Продължава тази дълга атака на Вето. И отлично изпълнение, възможно за добавка. Калян Танев пропусна още една отлична възможност за белите да изравнят резултата. Определено след като инкасираха гол, Вето са по-активни на терена. Жанек сега поглежда своят часовник Ники Янчев. Към края сме на това първо полувреме. Успяха да отнемат топката. Възможност сега за контратака. Възможност номер 13. Добре от игра. И въпреки намесата на Геренски. 2-0 за TNT. С номер 17. Голмайстор е Даниел Димов, който завърши тази много добра контра на играчите в черно. Отново, както и при първото попадение, въпреки натиска на Вето, в крайна сметка попадението. Сега голмайстор Димов нарушава правилата. Отново е във вратата на Геренски и все по-тежка става задачата на Вето. Опит сега да върнат едно попадение в самия край на първото полувреме и след почивката да се опитат за пълен обрат. Емил Велев или Цачков ще изпълни. Опит за технична игра. Импровизация в последния момент. Yeah.
затворен там от двама. Много добре пресират играчите в черни екипи. Танев не успя да спре топката добре. Поредица от рикошети. Двама на един отново възможно за ТНТ. Отново Димов подхлъзна се в последния момент. Закъснят с удара. Алексиев сега също блокиран. Съвсем близко бе до попадение Цачков, но отново Русев го блокира. А ето, интересно, да, вече започна за тези от вас, които следят последния четвърт финал от FA Cup в Англия, след точно изпълнена дуспа. Кой, ако не друг, Кевин Де Бройне от бялата точка бележи и извежда гражданите напред срещу Нюкасъл. В този момент прозвучава и последния сирийски сигнал на първото по време на третия дълбан от днешната програма между съставите на TNT и Вето. 2-0 за TNT след попаденията на Бончев и Димов. Глътка въздух и за двата отбора преди второто по време на този двобой. Така, виждам, че и двата отбора вече са готови. Няма търпение да започне второто по време. Да видим съставите. TNT на вратата остава опитния Веско Русев. Пред него с номер 4, водещата фигура в тима. Атанас Алексиев, 17 Дани Димов, 13 Никола Иванов. С номер 5 е Йордан Николов. И с номер 14 Билюр Мустафов. За Вето, които са в бели фанелки, черни гашета и бели чорапи. На вратата с номер 1 Геренски. Пред него виждам с номер 21 Цачков. С номер 8 Драганов. С номер 9 е точно така Рости Горанов. С 6 Емил Велев. И виждам, че има и смяна. С номер 55 Митко Илиев. Доста снажен футболист. Да видим как ще се впише той в схемата. Сега увисна и възможно за трети гол. И буквално от гол линията Алексиев извари топката, направи по-трудното. Да. Както споделят тук колегите покрай мен, бижутерско изпълнение от страна на Алексиев срещу италианските, да не уточняваме. Да. Но случват се и такива пропуски. И то от опитни играчи. Определено обаче, ако бе поразил целта, вече разликата ставаше доста непреодолима в полза на TNT и Вето това нямаха шанс да се върнат в матча. Сега се още 2-0. Сега Алексиев остана под топката и попречи на съотборника си Мустафов, който се бе наместил така за едно тежко воле. Нова грешка на влезния Митко Илиев. Явно още не е напипал ритъма на двобоя. Направи няколко грешки. Успяха тук да се справят с дружни усилия играчите в черно. Лов диагонален шут на Цачков. Топката минава в страни. Възможно за контратака на TNT Алексиев. Добре видя Мустафов наляво. Финтира
пропускат технично. Върнаха се обаче всички играчи в бяло и доста гъсто населено пред вратата на Вето. Доста неточно изпълнение. Ще има смяна се. Нарушение срещу номер 8 Александър Драганов. Той ще изпълни сега. Двойна смяна в състава на ТНТ. Напуска Алексиев и Мустафов. В игра Бончев и номер 17 Димов. И вече от така успокоение от комфортния аванс от 2 гола отбора на ТНТ с по-голямо самочувствие за игра, докато играчите в бяло бързат и грешат. Сачков добре се завъртя между двама там. И отлична възможност за Емил Велев, който в крайна сметка нито удар, нито подаване. Гореща новина и от Аязмото в FBET лигата. При това обаче да видим ето една добра възможност. Сачков пропусна да отбележи. Отборът на Левски повежда на Бероя в Стара Загора. И при успех ще излезе на второ място във времето класиране. Найджел Робърта, ако не се лъжи с номер 17, той ли е голмайстора. Много груба грешка при изнасянето на старозагорци между вратаря и защитата не се разбраха. В крайна сметка Левски повежда на Бероя и дава сериозна заявка за второто място. Да. Едва ли Херо така ще остави ситуацията, със сигурност ще направи всичко възможно да стигне до обрат. След целия обор на ТНТ се е групирал в собствената си половина. Грешка на Драганов. Все по-припрени става действията на Вето. Много добро отиграване. Тук само докосване се намериха играчите в черни екипи. Завършващото подаване в крайна сметка не се получи. Имат време още играчите на Вето, но с това, което предлагат до момента, трудно могат да осъществят обрат или поне частично да се добра до равенство. Но знаем, че 2 на 0 е най-коварният резултат. Успокоява отбора, който води. И сега възможност да влезли през второто по време с номер 55 Митко Илиев. Ще се обележи доста така нелеп автогол. Бончев пропусна да направи добра добавка. Тук чувам, че много вещо ръководи своята защита. Опитният страш на ТНТ. Веселин Русев. Сега много технично отиграване. И отново невероятен пропуск за ТНТ. През второто по време първо Алексиев. Сега с номер 5 Йордан Николов. Стил Йолов. Да не го обиждаме. Но едно такова бижутерско изпълнение и резултата вече можеше да бъде 4 на 0 за ТНТ, но фрапантни пропуски на двама играчи. Отново топката е в мрежата този път, но малко преди това прозвуча и съдийски сигнал, тъй като
Никола Иванов бе извършил нарушение. Той прати топката във вратата. Сега търси обяснение, но... Много красиво попадане на Никола Иванов, но... Пропуснаха питомото, сега ще гоня дилото. Две е наистина не 100, ми 200% и положение за TNT пропиляни, което задържа в матча тима на Вето. Чме средата на това второ полувреме. Снажни Илиев сега се включва напред. С доста славянска прическа, бих казал. Номер 55 в бяло. Ще опитат нещо заучено тук. Играчите в бели екипи. Танев. Копна топката, но протегна се и така с много бърз рефлекс. Опитният Русев. Веднага лови. Напред към Димов. И тук възможност много Кирилов бе този, който сява смут там в защита на Вето. Много добра намеса на Геренски. Сега чисто му преимущество. Танев и отново много добро излизане. Иска сега една гъла от страна Русев. Поредно нарушение на Емил Велев. Да не забравяме, че малкият кокъл има жълт картон. Трябва да внимава с нарушенията. Двойна смяна в TNT. Завършват се опитните Алексеев и Мустафов. Много терен покрива с номер 13 Иванов. Интересни комбинации. И сега се държи за доктора да не ви да разтегне пък вратаря на TNT. Много трудна бе тази топка. Добро заставане, Танев. Към Мустафов. Един на един ще играе Алексеев. И този път през краката на вратаря Геренски. Мисля, че тук всичко свършва. Един Вето и ще стигнат поне до почетен гол. А TNT... Мюстафов сега успя да изчисти, така след два поредни пропуска, третия път вече играчите в черно не пропуснаха и макар и поне най-красивия начин, но успяха да добутат кожаното кълбо в мрежата на Вето. Смяна, напуска Горанов. В игра с номер 8 Драганов. Пусна Бончев топката, която отскочи доста опасно. Опитват много висока преса Вето, те нямат и друг избор. Въпросът е дали ще издържа физически. Малко късно така, че ли се разбързаха след пропуските в защита. Мисля, че напълно заслужен отбора на TNT отива към успех. Сега недоволство от страна на TNT за старищото хвърляне. Отново Иванов малко по-силно си повери топката.
Илиев. Много добра игра в стил либеро. Вратаря Русия посети, че е излязъл напред от полето и като централен защитник много добре се справи в ситуацията. Прекрасна атака и топката отново е в мрежата на Вето за четвърти път и отново Алексиев бележи. Мустафов с асистенция и виждаме, че ако бяха се обелязали всички положения, вече отиваше на разгром. Този очакван с интерес блъсък между равностойни състави, но в случая TNT изигра по-добре картите си и реализира част от положенията. Имаше и още доста. Сега е 21 номер. Цачков съпва мястото си на Горанов. Явно разочарованието е. Може да кажем, че този двобой вече се доиграва. Състава на Вето трябва да се направят така сериозен разбор след тази загуба. Докато TNT, ако беше така започнал финалния штурм малко преди последните три кръга, можеше да претендира и за по-високо място от това, което заема в момента. Няма за къде забързат, със сигурност ще задържа топката и се опита да печеля ценни секунди играчите на TNT. И го правят. Виждате, по протежение на терена все малко не достигна тук. Иванов явно и той си е поизморил вече. Опит с много технично отиграване тук на Драганов. Правиха се и тук. Играчите тръгна за контра Алексеев, но се отказа. Топката бе напуснала очертанията. Затова продължава и сирийския сигнал. Точи се тази атака на Вето, която не води до нищо. Без проблеми за Русев на втория етаж. Отново Бигюр Мустафов. Сега заставане там доста твърдичко, но нямаше нарушение. В крайна сметка възможност за TNT. Прекрасно и отново Алексиев. Хет-трик за... И разгрома за Вето вече е пълен. Сериозен размисъл за техния щаб. Преди двобойте от последния девети кръг следващия уикенд. Отново отлична намеса на Веселин Русев. Буквално открадна топката от главата на Илиев, който я чакаше, но рикошет. Лено хаос. Играта в защита на Вето. Бончев затворен. Успяха да отнемат за момент обаче топката. Алексиев към Мустафов. Добре сменя посоката на атаката. И тук можеха да обележат и пореден гол, но наистина искат да влязат с топката във вратата. Играчите в черни екипи. Това 5 на 0 можеше вече да е доста по-изразително. Към края сме вече на този двобой. Би казал равностойно първо по време през втората част. Отбора на TNT.
успя да реализира голяма част от създадените положения. Докато Вето, въпреки старанието си, отстъпи в най-важните компоненти. Сега отново опасен шут на Димов над градата. Драганов. Този път добра атака за Вето. Възможно сега и след рикошет 5 на 1 след удара на Танев. Може и автогол. Автогол на Кирилов може да го пишем. Едва ли това е някаква утеха за белите, но все пак по-добре отколкото на нула. Отново Алексеев. Затвори се сам между четирима и в крайна сметка топката му бе отнета. И сега отново се разтегна Веселин Русев. Наистина опита си е опит. Виждаме, че в Стара Загора става все по-горещо. Беро изравнява резултата и то не чрез кой да е, а чрез гонещия Петър Жеков, голмайстор Камбуров. Така че и там второ интересно полувреме. Алексеев бележи четвъртия си гол в този двубой. Прави резултата 6 на 1 за ТНТ. Така че, без да се меси на колегата Сурдов, мисля, че Алексеев би трябвало да сподели своите така впечатления от този двубой след 4 отбелязани гола. Докато в състава на Вето може да пробваш малкия кокол Емил Велев евентуално, ако е запазил самообладание. Тук виждаме и черни перли, вече влизат в Тринити парк. Състава на Пулс. Холосорми. Девид Холосорми. Ето, това се казва селекция. Жалко, че го няма менеджера на Импакт. В този момент чуваме и последния серийски сигнал. Отборът на ТНТ заслужено спечели убедително с 6 на 1 срещу състава на Вето. Уреди за вграждане. Сега очакваме да чуем и мненията от двата лагера. Тук сме с играещия капитан на МФК Вето. Уреди за вграждане Емил Велев. Попрякор малкия кокъл. Господин Велев, нелек мач се получи с противника от МФК ТНТ. Видя се просто така, че до някъде, дали рутината, дали опита ни ви достигна. Какво ще кажете за двубоя? Мисля, че основен фактор изигра това, че бяхме без двама отключителни фигури. Също така видяхме колко много пропуски направихме. Правим атака, те ни правят контра гол. Може да кажем, станаха 3-4 гола. Нацелихме една-две гради. В някой по-хубав ден мисля, че можехме да вземем мача, но това е футбол, продължаваме напред някога. Все пак в началото можем да споменем, така че доста добре ви тръгна мача, имахте своите възможности. Остава един кръг до края на BAM Варна Second League. Какви са ви очакванията, надежди, нещо така? Следващия матч искаме, трябва да го вземем на всяка цена, за да запазим в топ 3. Да, началото на мача добре ни тръгна, имахме хубави атаки. Някои съдийски обсъждания не ми харесаха, някои порно това ситуации 50 на 50, но това е играта някой път, свикнали сме и това е общото, което мога да кажа за мача. Благодаря за интервюто. Всичко най-добро, лека вечер. Очаквам тук при мен да дойде един от защитниците на МФК ТНТ, Кирил Кирилов, стожера в отбраната на ТНТ. Господин Кирилов, бих казал, перфектен матч се получи за вашия отбор. Развихрихте се през второто по време на пълни обороти. Можем да отличим така вашия съотборник Атанас Алексеев с 4 гола, Билюр Мустафов с 3 асистенции. Мал шанс така при едно ваше отиграване все пак за единствения техен гол на МФК Вето. Какво ще кажете за двубоя? Мисля, че искам първо да поздравя момчетата от отбора на Вето. Млади момчета на Хъсани много се бориха. Но в крайна сметка мисля, че опита в нашия отбор, накрая си каза думата, заслужена победа. Радвам се, че така, мисля, че това е трета победа за нашия отбор. За съжаление, лошото е, че това е към края на турнира. В началото изпуснахме много лесни матчове, които допуснахме нелепи загуби, но нищо.
Абсолютно, по време и на матча, това го спомена и нашия коментатор Красимир Николов. Все пак може би точно това, че в последните три кръга, които остават до края на БАМ Варна Second League, вие успяхте да се разиграете, да покажете пълния си потенциал или почти близо така до пълния си потенциал. Остава един кръг до края, надежди, очаквания и съответно и за бъдещи наши проекти на БАМ Варна, които предстоят като турнири, като първенства. Надявам се последния матч също да завършим с победа, да нямаме контузени футболисти или дали съответно от нашия противник отбор. И следващия сезон се надявам да се представим малко по-добре, ако не е първо място, поне да влезем в тройката. Благодаря за интервюто, всичко най-добро, лека вечер.